Скъпи приятели, намирам се на стадион на Миньор в град Перник, където си гледам мача между Миньор и ФК Севлиево. Картон бе, гони го бе! Прими го! Дай назад! За втори път идвам на този матч и е яко, но яко е чувството, феновете. Браво, ти играеш ли футбол? Играех преди футбол в Реал Ковачевци, но се отказах една година, бях вратар, после играех като напреда и сега съм боксер. В кой боксов клуб тренираш? Владимекс. Ето тази залата. Как виждате мача, ще поведат ли миньорци днес? Разбира се, ще поведат, бе. Как няма да поведат? Няма. И не е точен резултат. Супер, да, много ви благодаря. Може ли да ни кажете в Перник кой отбор най-много мразят? Разбира се, че Левски. Тук, значи, Левски, ти се раждаш с омраза към Левски. Раждаш се, мразиш Левски. Това е генетично вложено в нас. След около час Левски играе срещу Черно море в София. Какво ще им пожелаете? Ще им пожелая да загубят с 0-3. Отбора добре, стегнахме го. Треньора е добре. Помощникът Дирминджиев е при нас. Всичко за сега окей. Доколкото знам, има бивш футболист от ЦСК в редиците на ФК Севлиево. Как ще коментирате неговото представяне? Джеси беше преди, обаче го освободихме. Вълмачев, добре ли се справя като треньор? Разбира се, много добре. Ще бият ли днес Миньор? Трябва да биеме. Феновете на Миньор, кой отбор най-много мразят в България? ЦСКА. В Перник, кой отбор най-много мразят хората? Левски, разбира се. Левски. А как се справят футболистите? Тук преди известно време знаем, че ритеше синът на Георги Чиликов. Още ли е в отбора? Още е в отбора, играе като централен защитник, справя се страхотно и е стълб в отбраната на отбора. А какво бихте казали за синът на господин Вили Вуцов, който също се състезава в редиците на Миньор? Също доста добър футболист, умее добре диагоналните пасове, дългите подавания и мисля, че е добро звено в отбора ни. Кой е най-добрият футболист на Миньор Перник за абсолютно всички времена според вас? Вероятно легендата Тони Евтимов, мисля, че е добре известен на спортната общественост в България. Одобрявате ли работата на господин Воло Манчев като старши треньор на отбора? За сега колебаем се. Кой е най-омразният отбор на феновете на Миньор Перник? Левски. Поред вас ще успеят ли Миньор да обърнат? Да, 2-1. Така ми казаха и други хора на стадиона. Защо си толкова сигурен, господин? Сигурен съм на 100%. Все пак сме чуковете. Воло Манчев добре ли се справя като треньор към този етап? Добре. Ще се справи сигурно и ще сме добре. Кои са най-добрите футболисти на Миньор в момента? Валката Петров, Сашо, новото момче. Ма не съм го кръстила, ама не. Добре, така, много голяма част от феновете, които интервюирах днес на стадиона на Мира, изразиха мнение, че Левски е най-омразният отбор в Перник. Така ли е и при вас? Така е. А защо толкова мразите Левски в Перник? Мразим ги. Мразим си ги. Защо толкова трудно се стига до стадиона на Мира с помощта на моторно превозно средство? Това не знам. Очаква ли се скоро да се реновира стадиона? Говори се за ремонт. Да, доколкото чухте, ще се сменява седалките, 200 за седалки. Пък ще видим. Сега ще направят традиционното дегустиране на семки на стадиона. Както знаете, правя класация, къде се продават най-хубавите семки. Към този момент най-хубавите семки, които съм опитвал, са на стадион Александър Шаламанов в столичния квартал Овчи купол. Сега ще опитам тези от Перник. Много са хубави. Супер са. Екстра. Но не могат да победят тия от стадиона на Славия. По-скоро някъде към трето място ги слагам. Първо място стадион Александър Шаламанов, второ място стадиона в Радомир, трето място стадион Бунчук и на четвърто място към този момент се класира стадион Миньор в Перник. По-хубавост на семките, които продават на стадиона и около него. Това е за сега. Продължавам си гледам мача и да си разисквам различни теми с привържениците на стадиона.